Омбре, гледал ли си го? Качи се. Няма страшно, аз съм добър всичко. Ей! Абе, ти чингели си. Само тези патрони стават за него. Утре тръгваме с мен. Ти си късметлия. Какво ви става, хора? Мисля, ще пръсна мозъка едно сръцко. Пак се срещнахме, а? Ти откъде се взе, човече? На къде отиваш?